Учениците от начално училище Княз Борис I бяха подготвили много изненади за възпитаниците на дневния център за деца с увреждания в село Васил Друмев. Безспорно обаче най-голямата от тях бяха подаръците. Първокласниците, заедно със своите родители и учители, бяха осигурили играчки и лакомства за всяко дете от центъра. Ние свързваме Коледата като празник на добротата, на съпричастност към другите хора, които имат нужда от помощ. И ние учениците, учителите и родителите от начално училище Княз Борис I Шумен решихме да доставим малка радост за децата, които и не са така като нас. Те са различните деца, но като всички други дечица очакват нещо хубаво да се случи през тези празници. Снежана Николова подчерта, че това не е първата благотворителна инициатива на нейните възпитаници. Тази благотворителна акция за нас е втора, тъй като първата беше през есента, когато в месеца на най-голямото изобилие, което има нашата земя, ние подарихме плод за тези дечица. В началото на празника децата от центъра бяха поздравени с весело стихотворение. Моите ръчички имат ръкавички, топлички и малки само за парзалки. Вятърко да вее, снежко да одее, като малка птичка да лети шейничка. Пляскайте ръчички с нови ръкавички. Домакините бяха подготвили и редица други забавления за гостите си. Децата заедно се отдадоха на писане и рисуване под звуците на весели коледни мелодии, на разнообразни игри и изпълнения на празнични песни и стихотворения.